Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Понеделник е по единствената телевизия в Пловдив, по единствения спортно предаване, което говори за спорта, за шампионите, за успелите спортисти на града и заобщо за хората, които прославят пловдивския спорт. Днес ни е гост един от хората, които може би ще остане с златни букви неговото име в историята на пловдивския футбол. Това е тренерът Локомотив Пловдив, Бруно Акрапович. Здравейте, господин Акрапович, благодаря ви, че отново сте наш гост. Преди две години бяхте и не вярвах, че ще имате такива успехи, не защото не съм ги искал, защото да знам в България колко трудно става всичко и да постигнете тези невероятни успехи. И записахте си името вече в историята на пловдивския футбол, заедно може би с господин Киров, който успя да спечели купата и суперкупата на България, но при вас е по-трудно, защото това са две купи и нивото, което вие постигнахте две поредни години, е много трудно. Какво направихте през тази една година, когато станахте шампиони? Защото за матча с Ботев имаше какви ли не коментари. Обаче с матча с ЦСКА казаха Бруно, тактика Бруно на игра ЦСКА и никой не каза абсолютно нищо. Ако имаше някакви коментари, защото все пак бяха два пловдивски отбора, срещу ЦСКА всички казаха Бруно е най-тактически грамотният треньор в България в момента. Така ли е? Пред всичко да поздравим пловдивчанска публика и се радвам да се говори за мен, да се говори позитивни неща, зато съм тук. Искам да оставим някакъв траг, искам да оставим нещо хубаво, за което мога да се хора радвам. Мислим да сме постигли много, не само аз, него мой стручни щаб, на кои благодарен много на Букарица Здравко, кои е тръгнал от нас, на Саша Тунчев, на Теркеш Желимир, на Ванчо Троянов. Всички имаю заслуга, голема заслуга, не само аз. Още повече имаю играчи, а най-повече имаю наши фанови, кои са толкова верни, кои ни следвали на толки брой, да не е възможно да играш на друг начин, него само по този начин, кой играме ние. То е нападателски футбол, футбол, кой харесва на хора. И тактички неща, кои ги правим аз, тие ни даваю шанса да спечелим още повече. Сега ще върнем към моментите, които са, ще помоля колеги да пуснат тези репортаж. Ще пуснем и накрая на предаването, само да пуснем част от атмосферата. Тези кадри, като ги гледаш, какво предизвикат в тебе? Изобщо, беше ли адекватен на това, което се случваше? Какво ти идваше в главата в този момент? Когато виждаш таблото, вече нали, официално е ясно, че ви сте носители на купата. Аз бях на 2 метра между тебе и имам уникални снимки, които един ден, когато се сбогуваш с добро с Локомотив и поемеш по твоя път, ще ти ги подаря. Какво чувства човек, един треньор, който успява да дублира купата на дадена държава? Кога минаше време за дуспи, преди това, една-две минути преди това или 5 минути преди това, погледах Пирга и само са очи му казах да се поготвя. То разбраше веднага какво искам и какъв ми е план, защото вече ме разбрави играчи без да казвам нещо. Той се поготви, обаче се поготви така да не го вижда Мартин, да не става нервен. И направихме тази смена и виждах на лице от отбора на ЦСКА, виждах вече да нищо не им е наясно какво ще става. И тук съм вече помислил да сме свършили работа, да ще става позитивно. След това, нормално е, гледаш всекой удар от наши играчи, от техни играчи и на всекой удар от моите играчи, молях се на Господ, един Отче наш, за да става добре за този играч. Съчествах с този играч, та отговорност на всекой един, кой отива да кара дуспа и очекване от наши фенови да са големи и всички искаме да спечелиме. Господин Акрапович, само да пуснем един зрител, ще продължим, защото тази тема въртанската е страхотно много интересна тема, която зачекнахте. Ще продължим след малко. Ало, здравейте, добър ден! Добър ден, господа! Здравейте! Малко ми неудобно, защото аз съм заклет превърженик на Ботев в Пловдив, както знаете. Но не мога да ни изкажа възхищението си и респекта си от господин Бруно Акрапович, който не само, че миналата година на финала на 15 май изнесе истинска футболна лекция на нас, когато бяхме три пъти повече от тях, но и тази година изнесе същото на така наречения ловешкото ГМО ЦСКА-София. Не мога да ни изразя това, защото си спомням как, когато той за пръв път дойде в Пловдив, след първите няколко 7 или 8 неуспешни матча започнаха да го подиграват, започнаха да си правят с него майтап. Искаха му оставката, а днес
абсолютно основателно са готови да му целуват ръцете и краката. Искам да кажа, вие, господин Акрапович, сте възпитаник на германска футболна школа, нали така, ако не се лъжа? Така ли? Така е. Господин Акрапович, чувате ли ме? Да, вие сте възпитаник на германска футболна школа. Да. Всичко това показва какво е качеството на един треньор и с какво този треньор заслужава народната обич. Така че респект, господин Акрапович, аз съм горещ фен на Ботев Пловдив, но не мога да отрека, че вие сте страхотен треньор. Достижив и здрав. Мерси много. Тук е момента, преди да заговорим за вратарите, се намеси и аз. Тази фанелка, с която съм, е специален дизайн за теб. Защото първият път, когато преди 2 години дойде, ние те бяхме проучили много с колегата и разбрахме, че имаш общо с Италия, съпруга и така нататък. И когато аз ти зададах един въпрос за италианската култура, за Рим, за италианските жени, ти кажа нещо съвсем човешки. Абе, остави ги италианските жени, жени като всички. Тогава стопи разликата между нас и затова реших да дадя тази фанелка на Интер. Тя ми е подарък, между другото, от един голям треньор и футболист на Локомотив Пловдив от близкото минало. И да ти пожелая да направиш с Локомотив толкова купи, че на фанелката на Локомотив да има след 10 години, когато се умориш да работиш в Локо, да има една такава звезда, която да бъде наречена звездата на Бруно. А що се отнася до въпроса, нека да го подкараме за вратарите. Ние имахме един разговор, така неглижиран с Бруно, с Букарица, треньора на вратарите, твоя колега, и му подхвърлихме, вярно ли е, че седмица преди това вие двамата с него сте замислили този коварен план, в който влезе ГМО Ловеч, ЦСКА и така нататък с Дуспите и с Илко Пиргов. Има ли нещо подобно? И Бруно, само една секунда преди да отговориш. Значи, колкото заслугата е твоята гениална тактиката, която направи, защото ти беше абсолютно неясно какви са възможности на твоите момчета, какви са възможности на ЦСКА. Направо в момента настръхвам, като говоря за Мартин Луков и за Пиргов. Значи Мартин Луков такава позитивна енергия подаде на Пиргов и просто не се разсърди, защото виждаме в световния футбол примери има, в които един вратар се сърди и не иска да излиза, какви ли не циркови. Мартин Луков направи нещо уникално, аз в момента разговарям с теб и настръхвам, защото той успя да каже: момче, ти си, аз свърших моята работа, ти си наред. Така че наистина твоята заслуга като треньор е уникална, но това, което направиха двете момчета, е снимката, която имаха в врата, единия вратар, който беше на рамете на другия, беше нещо страхотно. Просто може би заслугата на двамата вратари и твоята може да се поделите по-равно. Точно така. Ние работим така да ставаме приятели и да ставаме съборници. Няма как да функционира на друг начин. Ако Мартин излезе навън и се сърди, ще подава негативна енергия на следващия вратар, на Илко, и той ще се притеснява. Така, говорим всеки ден на тия, колко важна е тя тимска работа, тимбилдинг, кое правим на всеки ден. Всичко, кое правиме заедно и отговорност поемаме заедно. Разрешавам аз, консултирам се с треньори, но не искам да тие поемаю толка отговорност, както аз. Не искам да се притеснявам за нещо, кое може да става негативно, него аз приемам целата отговорност за резултат. Ами, ако спечелим нещо, давам и на други всички голема заслуга. И казвам за Букарицата, история не знаем откъде я имате. Ами, не е верно, защото аз я помислих 7 дни преди, помислих си сам за себе и ще го правим така, ако се случи. Ако нещата вървят по този начин, ще го правим така. Ами не съм го казвал на никой, защото съм суеверен и мислим неки неща. Ако ви казваш на некой да няма да се случи, така изчаках матч и всичко, което съм си представил преди матч, го направих така. Даже и след матч си представих какво ще правим. Исках много да подигнем са парашут купа с Митко Илиев във въздух, обаче той не изпредставяваше се малко. Към сметка Йосиф се съгласи, Томашевич, и направихме хубави снимки, за които се радвам още. Чакай само една секунда да включим още един зрител, ще продължим. Ало, здравейте! Ало? Ало? Да? Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте! Добър ден, господин Акрапович! Добър ден! Господин Акрапович, да, аз не знам какво си говори, току-що влизам. Обаче днес прочетах в интернет, че Локото са дали пари за постоянно осветление на паметника на Левски. Господин Акрапович, не знае бостински.
обаче си го кажа в български. Много ви благодаря, Гоце Накапов, да се живи и здрави. Не си много. Феновите на Локомотив организираха една акция, която осветлиха паметника на Васил Левски, това е апостол на свободата, един националния герой на България, тъй като той на 19 юли имаше годишна от него рожден ден. Да. И те са направили така, че паметника, който е в Пловдив, да бъде на 18 да бъде осветен отсякъде. И това е идея на феновите на Локомотив. Но това не може да не е следствие от твоята работа и от твоите успехи, защото Локомотив, твоя Локомотив на терена с победите си възпитава и феновете. Защото ние с колегата сме свидетели как преди няколко години, когато в Локомотив имаше един хаос, в хаос имаше и на трибуните. Сега обаче не е така. Сега като че ли ти поведе този отбор, този клуб към нови успехи, и искам да те питам. Когато пътувате с автобуса към Разград, ще видите покрай пътя има доста върби. Готов ли си на 2 август да окачиш на върбата Павел Върба? Да докажеш, че ще надиграеш и него? Трябва първо да казвам за феновите нещо. Да. Аз не искам да възпитам феновите, тие се възпитаю сами и са уникални фенови. Това, ако показваю не само един път, тие събирают пари за болни хора, тие оставят чист стадион след себе си, след една игра на туж терен, осветля паметника на Васил Левски. Това са уникални неща и само показва колко чувства имают тие хора. Да сме ние помагали с нашите игри, с наши успеси, сигурно. Ами то са възпитани хора, хора кои искаю най-добро за клуба. И така го прави, благодарен съм много да ни подкрепят такива фантастични. Ти възпитаваш в дух, това имаше предвид колегата. Ти възпитаваш в духът на победителя, тогава той е позитивен. Защото ако твой отбор не носи победи, в самочувствието на човек пада. И той колкото да е възпитан, и се ражда негативна енергия. Ражда точно негативната енергия. Тази енергия, която ти не си споделил на никой за това, което си решил да правиш с вратарите, за да може никой да не ти завижда. А понеже каза, че си много вярваш, ние забелязахме на първия мач с Ботев. Точно преди си първи стадистики дал някой път се прекръсти нещо като собствена лична твоя молитва. В какво вярваш, Бруно, освен в това, че си добър специалист? Вярвам в Господ и вярвам в добро всеки човек да га има. И вярвам да ако правиш позитивни неща, ще ти се върне позитивно назад. Това са основна правила в живота ми и вярвам да ако споделим радост на други хора, ще спечелим радост сам за мен. То чувство не може никой да ти дава. Просто вярваш у големи Господи и вярваш да ще се случи добро. Няма как да се случи нещо лошо. Господин Крапович, днес сте ни гост на един много голям християнски празник, Свети Илия Пророк. Това не е въпрос, това е пожелание и молба от нашия екип и от, може би, от името на феновете. До вечера след тренировката, ако днес вече не сте го направили, да запалите една свещичка за този свещеник, защото в буквален превод неговото име означава крепост Господна. С молба и с пожелание този светец наистина да направи Локомотив и на 2 август и за новия сезон една крепост, каквато само вие си знаете как може да го направите, разбира се, с помощта на Господ. Но не казахте за този мач за суперкупата. Има ли нещо, което ви притеснява? Защото все пак нямаш суперкупа и ако направиш и суперкупата, да, вече... тогава вече ще бъдеш... Нека да уточним с колегата това. Ако спечелиш на 2 август тази купа, дай Боже, ние ще се молим за теб и за Локомотив, това означава, че ти ще бъдеш отсякъде най-добрият пловдивски футболен треньор в така близкото минало. Защото няма друг, който ще бъде спечелил 3 купи и то в толкова кратък период от време. И то с един пловдивски отбор. Аз разкрием една тайна. Вчера бях на Кръстова гора. Ходим постоянно преди сезон да се помолям и да намерим тази позитивна енергия. Намериха. И благодарен съм много, както първо да съм здрав, моето семейство и аз да сме здрави. Както друго, молям се за успех на мои момчета и на хора близо до мен. Ако е възможно, и ако след тие всички проблеми, кои имаме сега, ако намериме прави решения, защото аз винаги говорим за решения, не за проблеми, да нашите момчета излезе из карантена, да се здрави, да може да се поготвиме тие, да кажем, 10 дни до Суперкупа, ще направим всичко възможно, за да зарадваме наши фанови пак и да не мислим толкова на мой успех, на собствения успех, но мислим на успех за клуба, да се презентираме на най-добър начин, да влезем в нова сезона. Ние сме убедени, че Локомотив пак ще остави сърцето си на терена, а вече там футбол е
каквото все пак се случи, нали, на терена, който е по-добре да победим. Има и шанс. Има и шанс, да. Но ние знаем, че под ваше ръководство Локомотив наистина играе страхотно. Добре, казах ти, проблеми не говорите, говорите за решения. Какви решения така се въртят в главата ви, за да може максимално добре да се подготвите за настоящия сезон, тъй като сроковете са много кратки, голяма част от момчетата са още под карантина, селекцията все още е така в движение. Да. И в тая връзка, кои са окончателно футболисти, които отпадат за новия сезон и кои, има ли нови, които сте подписали с тях? Както първо, много трудно е да... Много труден период изкарахме зад нас след корона, след карантена и допускане да може да тренираме пак. Първо малки групи, после големи групи, след това за 35-36 дни 11 мачева, почти цяла сезона. И да момчета изкараха по този начин шапка надоле. И аз не знах как да направим подготовка за така късо време. Вземах информация от приятели, с кои работи заедно. Един Клаудио Бордони из Италия, кои работеше с големи отбори. Метин Дали от Македония, кой страхотен стратег, страхотен кондиционни тренер. Вие по това време бяхте в Германия, да. Приятели от Германия. Как да го правим? Как е най-добър възможен начин за да подготвиш отбора? Всички бяха съгласни в едно. Ще видиш да си правилен, кога минаю мачеви. Дали си бил правилен, дали е бил лош. Значи, няма формула за такива неща, за така късо време, да си 100% сигурен, да няма да имаш контузени и да ще си фит. Така и сега. Значи, изчекам играчи, давах им план какво да правя внутре, стабилизация, много core exercise, да правя в апартман какво мога, за да си, да душа, да остане здрава. Тие си всички здрави, всички си окей, обаче са позитивни. И трябва да видим, карах им колела в апартман да мога да работя на физическа спрема, на кондиция. Как ще излезе из карантена, то ще видим утре, ще видим след два дня и надам се да е всичко наред. След това имам 10 дни, пак се информирах от други хора как е най-добро да продължавам. Значи ние нека част от кондиция вече имаме, обаче не на 100%. Трябва да и освежим отбора, а и да допълнително работим на кондиция. Това е много трудно, не само за нас, за всички други. Неки отбори имаю, както Лудогорец, имаю по-удобна ситуация, защото не са имали купа, ние сме изиграли повече мачове от тие. И сигурно мога да работя по спокоен начин. И по този начин имаю предност. Ето, в тая фаза, като че ли беше по-добре да имаш повече мачове, а доколко се оказа истината, че вие успяхте да надлъжите абсолютно всички, ако е вярно, като успяхте все пак да направите и нискришни тренировки, които преди още официално да бъде разрешено тренирането, или това си остана един така непроверен слух и не истина? Не е възможно изобщо да правиш тренировки с Ма не, то няма нищо лошо, ако все пак, нали, си го направил за спорта, не си го направил с цел да се облагоденстваш по някакъв начин. Не, просто не можеш да го правиш, просто не беше позволено. И да караме сега хора в ситуация да трябва да се оправдава и не е окей. Всички в тази ситуация с коронавирус за никой не е лесно. Виждам хора, възрастни хора са на 40 градуса, са маска на лице. Не ми е удобно да гледам, а знам како е трудно за тия хора да дишу на нормално, а не на са маска. Притеснявам се за здравје за всички. Така че проблема е друг, проблема е информирање, как да се оправиш, как сам да останеш здрав в глава си, да си доволен с живота си. Мислим да тук може много повече да се направи за хора, кои имају повече проблеми са тази ситуация. Ало, здравейте, добър ден. Ало. Да. Пропуснах да кажа още един респект, господин Акрапович. Повечето бивши тренери от бивша Югославия, които са работили в България, говоря за сърби, босненци, хървати, така и не се научиха да говорят български. Дори и Любко Петрович, който е една легенда, и той така и не се научи да говори български. А вие, само за 2 години се научихте, освен вас, другите двама са Златомир Загорчич и Драголюб Симонович. Всички други, а между другото и Крушич. Крушич за по-малко от година се научи да говори, но той пък си замина. Благодарение на вас, вие го уволнихте. Така че, респекти за това. Вие се научихте да говорите български. Мерси много.
И те за Горчи Драгулев Симеонович са бивши футболисти, така че те са от много повече време в България. Аз такъв интерес наистина да продължим диалога и с зрителя. Наистина, господин Акрапович, нашия гост, и господин Златомир Загорчиц се оказаха най-добрите, не просто треньори чужденци, а най-добрите треньори в момента в България, защото и двамата са от 2017 година непокътнати, и двамата имат толкова много успехи, развиват се като идеи, като непрекъснато надграждат отборите. Нека обаче да продължим с до вечера, ако не се лъжа, втората ви тренировка. Да. Предвиждате ли, тъй като Пловдив е много специфичен град, вие сте усетили вече, знаете, много е горещо, а това допълнително така отнема физическа енергия на момчетата. Предвиждате ли някакъв краткосрочен лагер някъде тук наблизо в околностите, или просто нещата ще минат на базата на Локомотив в парк Лоуд? Не, вече сме се организирали, ще отиваме. Ще отидете. Ще изчакаме да всички излезе с карантена, ще отиваме на Боровец. Там е хубаво, там да, може да се поводиш добре. Има много, много студена вода и карам ги внутри и може да спокойно да се поготвим и да сме заедно. Я да ви питам за тази студена вода. Изтекаха още по-миналата година едни снимки ви, когато водите отбора на подготовка. Винаги се снимате след това в едни буйни планински води, след кросове. Каква е тая така тайна? Така възстановявате по-лесно? Или просто луди глави? Регенерация на с студена вода върви много по-добре, щом без. Значи, караш ги в студена вода, и други големи отбори имат други възможности. Имаю хладни комори, имаю други неща, са кои могат да се... Съсвим нормално да играю всекоя три дна един матч. Ние в България нямаме тия възможности и се опитаме на той натурални начин да оправиме неща. Студена вода дава сила, дава регенерация, дава възстановляване след късо време и не струва нити един лев. Значи, защо не го правиш, ако можеш да ползваш природни средства, природни неща, кои са добри за тело. Всекой трябва да го прави, кога е заморен, нека влезе студена вода, нека направи студен душ и ще видиш как се чувстваш след това. Господин Акрапович, това означава ли, че ви имате резерви малко към възстановяването на отбора, когато играете в условията на шампионата, щом това нещо липсва? Означава, че ви имате някакви изисквания към ръководството да направи един модерен център за възстановяване, какъвто има в Разград, например, за да може момчета, освен че печели от купи, да има къде да възстановяват, защото това е половината от майсторството на момчета. Сега се опитате да карате някакви проблеми в клуба. Това не е проблем, господин Акрапович. Това е по-добре за вас като треньор, когато има една база, в която момчета възстановяват нормално. Защото те нямат нужда от възстановяване само когато на подготовка, а когато играете и официалните мачове. Често да ви кажем, тия неща, кои съм казал, чух да Байерн ги има или големият отбор Дортмунд, струва и много пари. Значи, това не искам да карам някой да се задължава, за да на нас става удобно. Хубаво е да ги имаш, ако имаш възможност да ги вземеш, ами има и други начини на кои можеш да работиш, и по този въпрос аз се опитам да се информирам и да намерим други начини, кои позволяват същото хубава регенерация. А добре, какво се промени от началото, когато вие сте в Пловдив? Защото в началото, когато бяхте наш гост, беше ни страхотно приятно и удоволствие, бяхме на млади Иванче. Така, имаше един много лош период за вас, много труден. Имаше подмятане на фенове и така нататък, нали? Чест прави на господин Крушарски, той тогава твърдо застана за вас, защото ако беше решил да въпусне на лъвовете, нямаше спасение. Какво променихте за толкова кратък период от време, че отборът тръгна до такава степен, че сега никой не може да си представи Локомотив без вас на този етап? Какво промених? Промених просто начин на мислене, на мнение. Менталитет. Менталитет не можеш да промениш. Некой може да го подкрепиш на негови добри неща, кои прави, да го подкрепиш, да вижда да е той исправно, или да му обръщаш внимание на то, кое ти сам правиш, да вижда той да то е правилно, кое правим. И кое искам да е правилно. Значи на здрав мозък апелирам на играчи. Говорим много с тие. Ево, примерно, вчера дойде малък Минчев от Царско село, приключи се при нас и говори с него вече 5-6 пъти и казва му неки неща, кои са интересни за мен, кои са интересни за него, за да кара повече голове, от што е карал при Царско село. Значи, момче, кое трябва да се аклиматизира, треба и пажня да му се дава и треба да се поясни на брз начин как нещата върве при нас и да се аклиматизира в отбора. Това са ситни неща, не ме струваю нищо.
малко време и се радвам да мога да помагам. А с него засилвате конкуренцията или имате някакъв предвид за смяна на друг играч, който ще напусне Локомотив, или просто искате в нападение да засилите конкуренцията на вашия отбор? Просто ми харесва това момче. Между другото, Букарица ми го предложи, защото той ги е тренирал малко. Да, беше в Фритикс на време, да. И казвам и погледа го това момче, погледам някакви мачеви, виждам да има простор да става още по-добър. Характер му е много силен и мислям да ще се приключи много бързо за отбора. Той, по наши впечатления, много пасва на стила, който вие вкарвате в Локомотив с една много висока преса. Това не е точно този тежък тип таран. Това е футболист, който е, мисля, че като аналог на Ралица. Много се движи, може да покрива големи пространства. Аз питах Бруно дали иска да усили конкуренцията или просто има някакви други виждания за... Защото, както Бруно каза, идва ги на сам студиото, всеки футболист има своя път. Колко ще усиля конкуренция, това е до всеки играч. Значи, да. Той приключи се както играч, ако става по-добър от други, ще игра. Ще игра той. Ако мислим да е по-добър за отбора да игра някой друг или... ще игра някой друг. Значи, зависи всичко от тактика, от представляне от него на тренировки и ще разреши нас. А господин Акрапович, дано да не се разсърдите, Славия в един от мачовите тук преди месец и половина-два в победи и вие тогава направихте едно много интересно изказване. Обаче тая същата Славия, която казахте, че не играе нищо, че футболът е бил безобразен, стана един от участниците на България за това. Тогава бяхте ядосан или наистина го продължавате да го мислите? Когато Славия победи Локомотив. Направихте много интересно изказване след матча. Откато съм аз тук, имах много интересни матчеви с Славия. Много чуди неки да судите, неки неща, кои са, аз не съм съгласен. Това е мое мнение и винаги ще казвам мое мнение. Значи никой не може да ми казва, да ми забрани да казвам то, кое мислим, кое искам да кажем. И винаги ще го кажем за добро за спорт. Значи ако съм на мнение да некой, да два отбора не могат да играят с същи дрехи, за същи фанелки, същи цвет. Казвам го, защото не е удобно нити за фанови, не е удобно нити за играчи. Ти имаш един минус, кога играш в къщата, имаш един минус към той други отбор, защото той е гост и нормално, ако имаме по-големо качество, ще има по-големи шанси, ако нещо не е наред. Аз искам да обръщам внимание, да се такиви неща не случваю, да не може един делегат да позволява такива ситуации и да се разбере моето мнение. Не искам да атакирам никога. Не ми харесвай такива неща. Аз не съм казал да омразам некой. Само съм казал не ми харесвай такива неща и не съм съгласен с това. Ако некой има проблем с това, кой казвам, това е негов проблем. Аз имам дължност да го казвам. Господин Крапович, аз ви питах, защото за нас Славия играят се много българи, играят правилния модел, налагат много млади момчета и те се търсят. Това имах на предвид, защото Славия според нас играе по много правилен начин, на който много българи се иска да се налагат българи и тези българи после да бъдат продавани в чужбина. Заради нищо друго. Но пък от друга страна, господин Крапович спечели и другата половина от фановете в Пловдив с изказването за съдиите по време на мачове с Славия, така че само да включим много точно. Опитай ти пак нещо става. Понеже навлязахме така в една група леко малко неудобни въпроси, в никакъв случай не искаме да, както казахте, вие да поставяме някакви клинове между вас и ръководство. Пази Боже, ние сме винаги били на ваша страна, в това студио винаги може да намерите верни приятели, когато имате нужда. Но все пак казваме сега какво ние двамата с колегата казахме в студиото преди около две седмици. Ние изразихме в голяма степен едно недоволство от това, че господин Крушарски, господин Иванов и вие не задържахте малко този ентусиазъм още 3-4 дни. Избързахте, може би, с този купон там на Слънчев бряг. Ако бяхте забавили малко нещата, по наше мнение, може би Локомотив можеше и да не стане. Но може би Локомотив имаше много по-голям шанс да вземе тези толкова жадувани сребърни медали и това ще бъде наистина много важна също друга стъпка в за Локомотив. Да не говорим чисто медицински, че може да нямаш и толкова заразени евентуално. Може би... Тук са информации грешите. Значи, един отбор да го след 120 минути, след дуспи, след парти, след радвания за той успех, който сме постигнали, имаше нужда от награждавания, имаше нужда от един ден почивка и аз ви карал би на почивка, дал би им слободен ден, обаче искал съм да се заедно, да се празнуваме заедно и да ги контролирам, да
не продължавай много, защото имаме следващи мачеви. Ние бяхме заедно на плаж, спечелихме неко време, тръгнали се в стая, първите отиваха към 10:30-11 часа, значи никой не е изкарал време до сутрин. И така, че беше всичко професионално направено. Ние не говорим за колко време. Те са млади хора, трябва наистина. Но просто така поне ние ги виждаме нещата, защото с колегата сме лаици, че може би трябваше да се изчака 2-3 дни да мине този матч, да се спечели, да се вземе това второ място и Локомотив наистина. Ние опитахме се на следващия матч, ако се същате, Берое матч. Да, гледахме добра. Да. Минаше половина първо по време. Имаме три положения. Имаше, да, три положения. Трябва да сме 3 на 0. Имаше и съдийски. Аз съм знал да след неко време ще падне кондицийска възможност от моите играчи. И това се случи, не сме карали гол на време. Ако гледаме и другите мачеви, ние трябвахме да биеме тия мачеви, значи не може да се говори по такъв начин, защото момчета са изиграли тия мачеви след всички проблеми, след всичко цело заморение на финале, 120 минута и дуспите. Значи ние пак изгледахме както отбор, кой доминира на терена, кой показва също и на ЦСКА мач, и Левски мач. Значи, и след тази липсва на толкова играчи, показахме един характер, кой е уникален и много хора ме викаха да всички са мислили и против ЦСКА, и против Левски, да ще отбор излези просто така, айде да се изигра мач. Ами аз казах на момчета, излезиме наван, да покажем на млади играчи, на юноши, кои съм приключил, да покажем на тие какъв е честен футбол, а юноши да гледаю как се изигра той честен футбол, а стари играчи да им покажат. Ще ви питаме за този матч, но нека да чуем зрители. Ало, здравейте, добър ден! Да се върнем малко в миналото. Господин Акрапович, моля ви, разкажете ни нещо интересно за вашите отношения с Юрген Клоп и с Цанко Цветанов. Цанко Цветанов беше дългогодишен помощник-тренер на Ботев, а Юрген Клоп, знаем какъв човек е и чий тренер е, знаем, че и тримата сте играли в един отбор. Моля ви, разкажете ни нещо интересно за този период. Благодаря. Понеже този зрител не е гледал първото ви гостуване в нашето предаване, да го уважим се пак, защото е дълго зрители, много накратко. Ще говорим накратко. Да. Значи, радвам се и за двама да мога да казвам да съм приятели, и един и други. С Цанко Цветанов играх в Котпус заедно, едно момче, кое има страхотен характер, държиме връзка, викаме се по телефона, срещаме се, пиеме кафенце, може да си говорим за стари, за минало време, а и за бъдеще. Един характер, кой ми харесва, с кой мога винаги да седим час и да говорим за футбол, а и за приватни неща. Юрген Клоп няма толкова време за мен, не може да отдели, ами сигурен съм, ако се срещаме, да ще ме прегръща и да ще се радва за мой успех, колко се и аз радвам за него. Уникален човек, единствен човек, така как е на терена, така и приватно, просто човек са емоции, такиви хора ми харесвай и ставахме много бързо приятели в Майнц, помагаше ми много да се аклиматизирам, защото аз промених отбора от Волсбург за Майнц и той беше първ, кой даваше рака да помогне да се свикнем на... А успяваш ли, Бруно, да крадеш нещо тези големи треньори в добрия смисъл на професията и тези навици, които ги имаш по време на ръководене на матча, постоянно гледане часовника и други неща, те са плотно напрежение или просто така по някакъв начин това те успокоява? Само секунда преди да отговориш. Миналата година, когато в Ботев беше един твой земляк, Желко Петрович, и така, разговаряйки, попитахме го, знае ли нещо за теб. Той каза, да, забелязах, че си гледа часовника на всяка втора минута. И когато предстоеше дербито между Ботев и Локомотив, Желко беше поканен заедно и ти. Желко каза, аз идвам, но Бруно няма да дойде и позна. Ти, за съжаление, тогава не знам какво се случи, не можа да дойде, но Желко позна, че няма да дойде. Така че, само една секунда. И понеже предстои мач между Локото и Ботев на 7 август, от сега си поканен заедно с Ферарио Спасов, при първа възможност, преди мача, да ни гостувате и двамата, да покажем, че когато треньорите могат да бъдат заедно, а гидските са длъжни и те да бъдат заедно. Това беше нашата цел. Ние не искахме да противопоставим вас двама. Вие вече 5-6 въпроси, аз забравих първи въпрос. А записвай, ето ти ми кога или да се записваш? Значи, против Ботев ще дойде старши треньор, ще дойде 100% тук. Обаче не съм аз, него е Саша Тунчев, аз съм наказан. А, няма проблем. Добре, Ферарио Спасов, Саша Тунчев. И на Суперкупа съм наказан и за Ботев дерби. Значи може да поканите и мен, и Саша Тунчев, може и трима да сме тук. Добре. Така че няма проблем. А кажи сега, какво открадна до големите треньори този навик за гледането на часовника, успокоява ли те или напрежение? Това е
абсолютна контрола на, на време, на терена, на, на това кое искам, на, на играчи кои се загревају, играчи кои треба да влезе, да имам всичко под контрола, имам една меморија, казвам сам за себе, да нема нови iPhone, нема така меморија, искам неке нешта да, да ги заборавим, обаче не, не успевам. Всичко кое, кое е близо до мен, аз не опозвам тие таблети, тие модерни нешта, записвам или, или помним. Така че някои, да не се чудите за такви неща, просто е тик. Това, което казваш, ще мине вече на ти, тъй като се познаваме. Това, което казваш, ме кара да, си, да те знам следващия въпрос. Имаш ли в щаба твоя така наречения анализатор? Защото в повечето отбори има такива помощници, които анализират по време на матча, пасове и други неща, детайли, имам, които имаш. Имам. Не го издавай кой, но... имам, обаче трябва да казвам за... Ако имаш много-много хора около теб, може да се побъркаш лесно. Значи, трябва да имаш свой път, да не мислиш всекой ден дали е той прав, дали, дали некой друг прав. Аз приемам, учим всекой ден и от Йорген Клоп, и от, от помлади треньори, ами искам пак да, да, да той свой стил да го реализирам. Аз кога направих УЕФА про лиценца в Босна, беше тема какъв футбол искаш да играш в бъдеще. Аз ги гледам нещата така как са. Играчи, кои са физически, атлетски подготвени или са натурално физически и атлетски по-добри от другите, вече влезе повече в футбол и той футбол се разбия по той посок. Значи, физика, атлетика, не ли съм физкултурник, показва да бъдещи футбол ще отива на той посок, да, да се игра мое желение и мой дипломски рад беше 11 против 11 на цел, да кажем 10 на 10 на цел терен, пресинг човек на човек. Трудно е, ами ще бъде бъдеще футбол. Искам да кажа нещо по повод това, което казвам. Чакай да кучиш децата тогава. Ало, здравейте. Да, добър ден. Първо да честитим успеха, който постига Локомотив с помощта на господина Крапович, на целия отбор да благодарим, на президента и на публиката. На вас също ви благодаря, че каните такива хубави гости, може да контактуваме. Имам два въпроса, понеже миналата година, нали, така и тази хода на мачове на Локомотив, и това си е мое мнение, нали, както господин Крапович казва. Забелязвам, че в Локомотив, особено миналата година, имаше доста така футболисти, които ги гониха. Да не споменавам мачове, защото той е вътре в кухнята. И това е един минус за нашия отбор, нали, ако може да се отстранява. И второто, той е научил Локомотив да играе срещу силните много силно, което нас нарадва и преди години това беше проблем. Сега в Локомотив се яви проблем, че срещу по-слабите отбори играем по-трудно и пожелавам му здраве и успех на него, на семейството, така да работи, да радва целия град и да бъде обичан от всички и нека другите да се заразяват от неговата точност, която той е придобил в Германия и работата му, да може всички да бъдем на едно ниво и да има конкуренция и резултати във всички отбори, което ще донесе и публиката да се върне на трибуните с тези тежки положения. Хубав ден ви желая и приятна и спорна работа. Мерси. Браво. Мерси много. Ти си. Първи въпрос е, защо толкова мачове има, в които се гонат хора, отстраняват се от игра? Както първо, никой не, не гони никой. Не искам да той имидж да става да, да се играчи гоне. Много ми е трудно да се разберем понекога с некой играч, кой не изпълнява. Не, от съдиите. От съдиите? От съдиите, не от тебе. От съдиите, да. От съдиите, защо ги гонах? Това е въпрос за съдиите. Аз със сигурност не съм приятел голем от съдиите. Ами ги уважавам много, знаем колко е трудна тази работа. Обаче съм човек, кой казва, ако некой направил грешка, ако некой за мен казва, се направил грешка, също акцептирам и помислим си да се оправим. Обаче ние играме един стил, може би, кой не отговаря на други хора, или не е лесно да се игра против този стил. Един нападателски стил, един стил на пресинг и нещата се случва и много бързо. Въпрос е на судиите, не на мен. Значи, аз не съм съгласен с много неща и са тия карти. Примерно в Германия има 5 жълти карти, паузираш един матч. Тук е 3 жълта картона, след 5 2 матча паузираш, след
Не, след... Пет жълти, па 8, следеща 3, да, така да. Мислих. Следеща 3, паузираш 2 мача, после 3 мача. Значи и жълти картони от купа влезе също, за тя работа. А втори така, въпрос, че срещу силните отбори играете... Само да завършим. Значи, ага. Имаш възможности, финансиални възможности не позволявай да вземеш толкова много играчи, за да можеш да компензираш, ако ти липсва и неки, автоматски пада и игра. Значи аз съм за това да се раздели купа и първенството. Както с много държави. Да не си принужден да на край на кариера, на първенството, да пазиш играчи, дали ще вземе. Аз против Лудогорец загубихме 6-1 и пазих заморени играчи, пазих играчи, кои имаю жълти картони, пазих, не знаем повече на какво съм пазих и приемих 6 комада и така, ами кога много пазиш, аз искам да се игра офанзивен, атрактивен футбол, той може да става само с големо желение да се фаулови случваю, това е нормално. Ами трябва да се помисли на начин да се реши нещата на друг начин, за да можеш да опозваш поради финансиски средства малък кадър, да опозваш качество от всеки играч. Приемаш, но обаче ти си в положителната посока си настанен, защото ако матчът за купата беше след като бяха изиграни всички мачове, тогава Локомотив нямаше да може да си ходи по слънчеви реки по заведения, трябваше да играе до последно, защото нямаше да знае кой е втори, кой е трети, кой е четвърти. От до година ние ще направим лично предложение към Българския футболен съюз, матчът за купата, финал да се играе след като се изиграят всички мачове от предварителната група, защото по този начин, когато Локомотив вече беше взел купата, беше ясно, че Локомотив излиза извън борбата и може да си прави каквото иска с другите отбори. А ако никой не знаеше, ако мачът за купата само една секунда не беше ясен, всички отбори, втори, трети, четвърти, играят силно на макс, защото никой нямаше да знае какъв е изхода от финалния матч. Значи много ви дразни този слънчев време. Не, виждам. Не, базикам се просто. Много ви дразни. Ти направи много. Искам да кажем, пак ще ги откарам на моя сметка. Ти пак не разбрах. Не, вие не сте ме разбрали. Искам да кажем, момчета заслужавай много, много повече, защото се раздавай всички. Аз съм съгласен с това, което сте казали. Обаче, ако виждате англичани како играю, там няма подарък на никой, там няма последния паднал, бие първи или бие той, кому трябва и точка. Значи това е посок, на кой трябва да отиваме всички, да се всекой матч изигра така, как трябва да се изигра, а не да се гледа кой колко трябва. Аз исках са ЦСКА матч, са Берой матч, са Левски матч, да покажем на хора да е възможно са нашите средства, кои имаме, да е възможно да играш честен футбол. И искам още едно да кажем. Аз съм наказан, бях наказан 2 матча след Левски матч, влезих у Саблокална да поздравим юноши от тима, защото които спечелиха един много важен матч, за нас не толкова важен, за противнички отбор беше важен и за трети отбор беше важен, за Славия. Ами аз се зарадвах толкова да са толкова честно изиграли и три момчета влезли са внутре, исках да ги поздравим, да им честитам след матч влезих внутре и съм наказан с 2000 лева и още един матч наказан. Това, мислим, да то чувство към такиви неща трябва да е друго и трябва да се промени малко. Само да пусне изрежда, ще питам като каза 2000 лева след тих нещо. Ало, здравейте, добър ден! Ало! Добър ден! Може, ако може, по-набързо само. Да поздравим Акакович! Забързо да го поздравим Акакович! Мерси! За успеха, но трябва да има и предвид и някои други обстоятелства. Той правилно каза, че някой футболист е оставил за матч за купата да почиват. Но... Добре, това го уточнихме, нямаме време, зрителя много муден, аз казах по-бавно. Като каза 2000 лева, сетих, като печели човек треньор 2 купи, става ли по-богато това нещо? Някой оцени ли по достоинство, защото все пак всеки треньор, освен за титли и за купи, в крайна сметка всеки в този живот се бори за някакви финансови средства. Стана ли Бруно по-богато тези 2 купи? Живиме на този свят, къде за всеки един игра финансия е много важна роля. Аз не съм мотивиран с финансийски средства, ме мотивира и някакви други неща. А това е здравие на всички, това е успех, кой мога да подарим на хора, кои се радва и на този успех. А да ставаш малко по-богат, това е нормално. Не само аз, него и цел отбор. Колко това е тайна, колко може господин Крушавски да отдели, толкова ще ни дава и това е. Никога, трябва да кажем за характер от мой отбор, нити един път не са питали за премия, за купа до финале,
ни на финале не се питали, господин Крушарски разрешил колко ще дава и ние сме съгласни с това. В тия трудна времена, голем комплимент на господин Крушарски, кой е отдели от себе си, своя джоба. Ай, като има предвид, той не е футболен човек. Ало, здравейте, добър ден! Той все пак не е футболен човек. Така, нека да ви попитам, изчистихте ли си на четири очи на чашка кафе взаимоотношенията с колегата, заради когото ви показаха червения картон на матча с ЦСКА? Защото не. Никой не разбра какво случи на края. Аз ще ви кажа. Не споменавайте имена. Аз ще ви кажа. Значи, наш масажист Благое, кой ми като човек харесва ми много него характер, близо е до мен, той се сърди, ядосва, се псуе, вика. Балкански. И явно познава тия суди и казаше му нещо, за кое заслужава да вземе жълт картон. След това избега. Не ли бил автомата? Не. Благое избега зад пейка да се скрие и след това се ядосваше толкова да отива в саблокална. Аз виках на Саша Тунчев да го върне назад, защото съм знал какво ще се случи. Ако приемем аз жълт картон, а знаем правила какви са, ако някой направи грешка, да ще приемем аз и след това ще се наказам два мача. Това е всичко. Седи много интересен въпрос. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Аз съм голям фен на Ботев Пловдив. Да. Не съм локомотивет, но че се пристане на господин Акрапович, на Локо Пловдив, на Крушарски и желая винаги да бъде толкова отзивчив и приказвам нашите запалянковци на Ботев да не бъдат толкова омразни към Локото. Защото футболът е една обща любов. Желая му много здраве и успехи и да бъде треньор на много по-големи отбори от Локомотив. Благодаря ви много. Давай, Саш. Мерси много. Като продължение, до сега сменихте двама треньори на Ботев. Предстои ли да смените третия на 7 август? И хвърлите ли така по едно око в това, което се случи с Ботев, защото 7 август идва, с нощи гледахте или нещо от този матч? Само ако може много накратко обаче. Гледах вчера с моите помощници, гледах матч Славия и Ботев. Може да ви звучи чудно, ами само ако е Ботев силен, ще става прави дерби и искам да той дерби е вистински дерби и да се зарадва и хора. Виждате, има хора, кои знаят да цене той футбол и да казвай да става хубав дербище и да е мирно на трибине. Това е всичко, кое искаю тие нормални хора. И аз мислим, ако и Ботев е силен, ние сме силни, тогава ще става празник. За... Да. Сега, разбрех. Ало, здравейте, добър ден! Здравейте, днеска няма да пропусна. Господин Акрапович, един въпрос към вас. Усетихте ли през цялото време на първенството негативните реакции срещу пловдивските отбори Ботев и Локомотив, главно от съдиите, а да не говоря от всички други фактори, които влияят в първенството? Това ми е въпросът. Вие сте господин Крушарски, господин Сакович. Аз усещам го по мой начин, не знам дали усещам също. Обаче, може би да ние сме сами виновни, защото от два отбора са толкова разделени, да не участвайо в комуникация с БФС на той начин, на който трябва да защитавайо футбол и спорт от Пловдив. Значи, всички трябва да са заедно, всички трябва да се интересирайо за добро за футбол и това е кое говорим аз. Не ми е лесно как чуждинец да обръщам внимание на такиви неща, ами винаги ще се опитвам да за добро на, не само за нас, него и за други отбори да такиви неща изчезнат. Има ли в твоята Босна такова разделение, такава връжда между отбори от столицата и отбори от провинцията? Дали има? Да, Сараево и Жезличар са отбори от столицата и ако един от тие не е шампион, Левски става много ужасно. Става стресно. Значи, нищо ново не е за мен. Аз оправя се тази ситуация, какво да съм вкъщи. Бруно, да излезем малко от тактическите въпроси, тактичните, от това отново възпитаните. Локомотив Пловдив е един трамплин за тебе. Няма какво да се крием. Едва ли ти си треньора, който искаш да завършиш кариерата си тук.
Къде смяташ, че е мястото на Бруно Акрапович след Локомотив Пловдив? Защото ето и зрителя го каза, успех ти пожелава и насякъде да минеш по-горе ниво. Къде искаш да се реализираш като треньор и наистина да оставиш много забележима дира, не само като купи, но и като представяне? Само преди да отговориш, това, което каза колегата, не знам ти в хотела имаш ли карта, на която слагаш с кърфички и знаменца, но ти взе купа в Албания, взе купа в Северна Македония, взе купа в България. Къде ще е следващата ти купа? Следваща купа. Извън България говоря. На Слънчев брег. Ти става Слънчев брег. Не, беше купа за Слънчев брег. Позволяваме ти от Несебър Слънчев брег. Любимен футбол ми е в Испания. Въпреки, че казвам пак да тук се чувствам като човек добре. Чувствам се както да съм вкъща и не мислим за други неща. Добре, включим последен зрител. Ало, здравейте, добър ден. Ало. Ало! Ало, здравейте! Няма да стане. Здравейте! Ако може само много набързо. Набързо. Аз съм фен на Ботев. В последните 4 години в Пловдив дойдоха 4 купи. Пожелавам на Бруно Акрапович да донесе и 5-та купа, супер купата на Ботев. Браво, и му го пожелаваме. Как живееш ти в този хотел, друже Бруно? Малко имаме чувство, че си като отшелник там. Никъде в медиите ни излиза информация за теб, компании, събирания и така нататък. Две думи, как се криеш? Как се криеш? Това не е само хотел. Това е... има железниста част на друга страна, да, към парка. И има и хубави апартмани. Аз избрах един апартман. Сещам се преди 2,5 години. Собственик на апартмана. Аз влезих внутри и казах ван всички, защото той е мой апартман, близо до стадиона, близо до центъра. Кола не опозвам, ходим, разходим се, парк е близо, мога да тичим, да правим за моята кондиция нещо и се чувствам много добре. Значи, между друго, договорът и до когато е в локото? Пресеник казаше доживотно, аз подписа за 3 години на зимата и той е... Договор се прави сам от себе. Ти като балканец, нали знаеш, че до живота какво означава? Че при първата загуба не дай си Боже, когато не ти го пожелавам, и скочат всички ти до живота. Познавам го спорт по-добре от вас. Цял живота съм в това и знаем много добре как нещата върви напред, как върви назад. На мен е да се опитам да държим конци на своя рация и да нещата вървят по-добре. Ако върви по-лоше, няма да се сърди никой на никой. Плюс или минус е залог от това, че мачовете в Европа тази година ще се играят само в една среща. Ти си специалист, който може една среща да направиш отбора, така че... И вие предложите мачовете за купата на България да бъдат в една среща. Да, аз предложих, защото поради тази трудна ситуация, да много мачове за късо време, това би било най-добро решение за всички. Обаче явно са се плашили от нас и искали се 2 мача да има и повече шанси, обаче показа се да не беше правил. Включим последен зрител. Ало, здравейте! Един сърбин преди 7 години беше треньор на Левски за около 2-3 месеца, мисля. Не си спомням името му, обаче го уволниха. Славиш Илканович. И той отиде в Англия, в чемпионшип и стана треньор на Фулъм и за един сезон вкара Фулъм от чемпионшип в премиершип. Ето ви пример, да ви кажа за какво става. Само не си спомням името на треньора. Славиша Юканович. А ви като споменахте, като спомена Испания, видя ли вчера какво стана? Реал Мадрид и Леганес. Реал Мадрид играе с втория отбор, Леганес им трябваше да победят и завършиха 2-2 и селата направиха 0-0 и селата остана. Нека да питаме нещо, което се интересува от феновете на Локомотив. Завъртя се едно име покрай Георги Минчев. Кабов. Има ли нещо вярно или това е просто само слух? Аз харесвах това момче. Да. Има хубави неща, обаче не сме реализирали нищо. Привлечем на Минчев, крачка по крачка ще отиваме напред, да видим кой може да привлечем още. Обаче трябва да е по-добър от наши играчи или да има простор за развитие. Всякой един, кой е интересен, има простор при нас и ако мога да привлечем още повече българи, ще се радвам. Сега, господин Акрапович, приключваме с въпроса, тъй като има едно клипче за купата, което трябва да го пуснем. Специално един подарък от нашия екип. Има друг пловдивски отбор тук, Ботев, 100 годишен юбилей. Това е лично книга, подарък от автора на книгата, историка на Ботев Рубен Минков. Тя е личен подарък за вас, защото ще оцените, както видяхте, че повече зрители бяха от Ботев, специален подарък за вас. Благодаря ти, Бруно, че беше наш гост.
Уважаеми зрители, това беше от нас. Очаквайте минутка и половина едно клипче за купата на Локомотив. А всички, които искат да се включат в филма, който подготвяме заедно с колегата, може да изпращате на имейла на Спорт Трибуна всички ваши впечатления от миналогодишния финал и от тази година, за да го направим като един голям филм и ще издадем един диск, благодарение на това, което вие ще ни изпратите. Това беше от нас.